В края на февруари се случи нещо очаквано, но в същото време и доста изненадващо за мнозина. ТЕЦ Контур Глобал спря работа, след като изтече дългосрочния му договор за изкупуване на енергията. Това в първи момент, нали, не създава някакви, кой знае какви сътресения на пазара, но реално създава, отваря отново големия въпрос, какво правим с миньорите, които всъщност в държавните мини е един от големите рудници, рудник Трияново 3, работи изцяло за Контур Глобал. След спирането му, тези хора буквално остават без работа. За сега държавата казва, че съкращение няма да има, както и в ТЕЦа няма да има съкращение, така и в мините, но пък това не може да продължава вечно и си поставяме всички въпроси, кой ще им плаща заплатите на тези хора, какво ще се случва с тях, защо териториалните планове за трансформация на регионите не се прилагат или все още не работят както трябва, какви решения ще се вземат.